Коста хора, днес ще играем Minecraft. Сипчо. За последния бях тук. Тази глава е моята, да го знаете. Сега умрях. Удари ми светкава, се умрях. Но имам друг скрин, защото направих скринсет. Да, на всички почти. Аха, виж човека какво има, бе. Ще взема няколко голдена. Айде, ще покажа моята. И той вече ще снимам за лейки. И вече... Нищо, айде, съжалявам. И вече той ще снимам за лейки. И той на Сипчо. Защото тази умор аз Сипчо го направихме. Той също Сипчо го е направил. И той Сипчо го направил. И сега елате моята къща. На Еркан, виж твоята къста с каквото се вижда. Тук тази вече е моята. Може да напишете долу на кое къщата е по-яка. Тук сядаме и аз направих, не. Айде, да поговорим малко. Човека седе. Аха, виж. Насра се. Тук чистовете ми са пълни, вижте какви работи, админ. Няма никога. Ще видиш видеото какви работи има. Ето, както казах, че е пълно админ работи. Аз имам 30 вота, той е вие плюс ерка, нева. И тук има. Аха, тук някой го е щупил. Тук тъй, тук някъде премиум неща трябва да имам. И мисля, че тук са. Аха, ето ги, премиум също са тук. Аха, премиум ги, ето ги премиум. Еркан, кажи ме, вчера като имаше такова евент, само такова имаше, даймондни работи. Всеки ден в 8:30 има евент. И вие може да дойдете. Махай се, аз отвам да се рав твоята къща. Някой си пише Бомли. А? Бомли, как ти е канала? Чакай да им пиша канала. Съжалявам. Не идвай! Стой тука! Отивам да се рахна. Аре бе, махай се. Аз ще вляза в туалетната, махай се. Къде е табелата тука? Няма я, те скипи. Ела покажи горното легла. Блести. Тука Еркан ляга. С жена си там. Не идвай, не ме гледай. Отивам да се ра. Ама няма да ти преш стъклата. Махай се! Махай се! Анте. Бе, да раз, чакай, да се насра. Ай. И малко ръчката на неговата баня как работи. Отваря вратите да е. Това е просто баня. Отваря вратите.
От един стак храната ми, лайното ми остана 22. Гледайте. Вижте, тази мивка е много луда, вижте. Аре, бе, стай да видят. Ти какво правиш тук? Ето, вижте. Чакайте. Аре, бе! Не пипай! Вишла теб храната си. Дай ми храната! Ето, вижте. Дай! Веднага! Донор беше. Вип е бил. Тук останах! Помощ! Сега ти няма да дойдеш. Тук да се взема храна. Имам храна, но ще взема на Еркан храната. Аре, Айко! Ето и. Хвалейки. Ето не ги слагай сука. Тази телевизия аз я направих, тази кухня също аз. Почти Еркан втория етаж направи. Отвънка аз я направих, Еркан направи сам втория етаж там. Там също аз го направих, Еркан втория етаж вътре го направи. Чакайте малко лагите. Айко, виж аз ще по-готин покрив. Да, вижте покривам. Без покрив, къща. Аз тук с саблика, махай се. Идвай, не гледай. Здрасти! Аз съм с гащи. Гащи! Абе, ти ми вижда цицките, бе. Аз имам цици. Предлагам, че да не ми видите скина и ти ще напиша бомбле. Аз съм вече бомбли. Ендър честа кой има да видим. Няма нищо. Там са твоите неща, не са моите. И той видео ще е кратко. За днес толкова стига. Кратко ще е. Кратко не знам аз защо ще е. Защото първи епизод и ще гледаме. Айпето ще е долу. Там долу ще е айпето. Кратко видео ще бъде. Първи епизод и само да покажем вече всека сервери. Аз го харесах много. Долу ще е айпето и вие може да влезете. И останах. Абе не мога. Покажи едно нещо. Ела, преди да спра. Ела. Да спра ли? Не още. Ела. Таз къде отива? Той беше го направил. Бяха ги направили за мене. Еркан и Онор. И тук беше пълно цветя. Еркан после е направил една лодория. Тук живее бомбли и една туалетна. И ти толкова ли си луд? Сега да му щупнем сърцето. Аз съм сърцето и... И толкова сега и... Мъгни бе да свърша. И... Баба. Айде сега оправи сърцето. Аре, оправи сърцето, бе. Аз на тебе пика нещата. Да те пикам сърцето, аз на тебе. Аз стана глава. И баба.